Съвместими и несъвместими зодии за Стрелец. Посетете дневен horoskop.org за подробен месечен хороскоп и тарогледане. Топ съвпадения за Стрелец. Стрелец и Овен. Овенът отразява ентусиазма на Стрелеца за живот, създавайки динамичен дует, който е страстен към приключенията и изследванията, като винаги се подтиква към по-големи постижения. Стрелец и Лъв. Лъвът съчетава жизнения ентусиазъм на Стрелеца с великолепие и топлота, създавайки връзка, изпълнена с приключения и постоянно горящ пламък на взаимно възхищение и подкрепа. Стрелец и Везни. Любовта на везните към хармонията допълва стремежа на Стрелеца към истината, съчетавайки философската природа на Стрелеца с артистичния усет на везните, като взаимно обогатяват светогледа си. Стрелец и Водолей. Водолеят споделя визионерския дух на Стрелеца, като и двамата се радват на независимост и новаторство, насърчавайки партньорство, в което свободата и растежът са не само приети, но и възхвалявани. Проблемни съвпадения за Стрелеца. Стрелец и Телец. Нуждата на Телеца от стабилност и рутина може да потисне любовта на Стрелеца към свободата и приключенията, което изисква и от двамата да разширят зоната си на комфорт, за да постигнат хармония. Стрелец и Рак. Желанието на Рака за емоционална сигурност и грижовен домашен живот може да се сблъска с независимата жилка на Стрелеца, което ще наложи баланс между дома и хоризонта. Стрелец и Дева. Педантичността на Девата може да ограничи любовта на Стрелеца към широките хоризонти, изисквайки деликатен танц между детайлите и голямата визия за единство. Стрелец и Скорпион. Дълбокият емоционален свят на Скорпиона може да завладее любовта на Стрелеца към изследване на повърхността, предизвиквайки и двамата да намерят средата между дълбочината и свободата.